са здрави да си го ползват. Парите са си мои, ще ги правя каквото искам. Жените са си мои, да ме правят каквото искам. Сега ако поискам, всичките ще ги зарежа. Хиляди ме чакат в социалната мрежа. Не се нуждай от грим и от гладка епилация. Раздавам правосъдие с моята бърза комбинация. В мене влюбени са майките и дъщерите. Вярвай ми, братле, не всичко е до парите. Раздавам правосъдие с моята бърза комбинация. В мене влюбени са майките и дъщерите. Вярвай ми, братле, не.